За мен пък жените са просто едни сандвичмейкъри. И сервитьорки на салатка и ракийка, докато си гледам мача. Айде сега отивай и си наври главата в някоя тоалетна, както по принцип обичаш да си правиш, и не ме занимавай повече. Стига сте си бръснали краката, бъдете истински пълни с тестостерон мъже. Като мен. Успокой се, Андротейт от Алиекспрес. Дуре, дуре, вире, вире, дуре, доре, вире, вире. Това ли не е българско стопджи? Това ли е трагичната ни българска версия? Сектантски Никога няма да разбера тази мода при жените устните им да са по-големи от умствения капацитет. А защо направо не отидеш, не се заровиш по целия този дизайн и не се разложиш там, за да занимаваш никога повече? Така, причината да сме развитата цивилизация, която сме ние в момента, са куткоподобните извънземни, които са дошли на нашата планета, за да ни помогнат с развитието ни. Стига, казахте, че не е това работа, какво аз и антилопара правим с телата си. Това са лични неща, не се бъркай, моля те. Шимпанзетата са много красиви, искам да изглеждам като тях. Да, разбира се, нека не забравяме, че и нашата планета е куха и вътре в нея живеят рептили, атланти, извънземни и нацисти. И си имат и подземно слънце, което да им свети отдолу. Затова, ако сте много дебели, като паралийски, внимавайте като скачате, да не пропаднете долу. Мога да убия Стела? Тя ми е като сестра. Най-логичното изречение, което съм чувал някога. Аз пък си падам по мъже, ама не съм гей. Според вас, дали той е ментално нестабилен като дъщеря си? Винаги съм се вълнувал много. Вълнувал съм се дали докато седя у нас и си лъскам, да ме гледат извънземни през прозореца. Здравейте, аз съм веган и през свободното си време, освен че съм веган, обичам и да ям месо. Само ако знаете какви магии правят с него. Но той играе Pokemon Go, обаче версията за възрастни. Не събира покемони, а венерически болести. Добре. Още малко. Още малко. И... О, боже, аз успях! Хванах спин! Харесвам когото си искам. Ако искам, ще харесвам жени. Ако искам, ще харесвам мъже. Баби, дядовци, животни. Не е твоя работа. Не ти влиза в работата дали спя с антилопата. Смутаняк. Да, знам, че е по-възрастен от мен. И какво? Вземи си кака да те отрака, са казали хората. За пишкоговорещата раса. Хей, здравейте, аз съм Атижа. И вашият член ще оближа. Прибрахте после у нас, настанихте на леглото, завихте сладичко, цункахте по челото за лека нощ. А сега какво? Седиш и ме храниш на лайфове в TikTok. Неблагодарник! Както, например, аз сега ще ви споделя една информация. Моят пенис може да говори. Абе, аз си мислех, че устните и по принцип се изглеждат като дирижабъл. Имам план как да се справим с тях. Ще използвам своите ехосигнали, за да им изпратя песента на Лилия Начкова. Така ще ги разкарам не само от нашата слънчева система, ами от цялата ни галактика. Аз и Лилия Начкова ще спасим цялото човечество заедно. Иначе идвам у вас, че се изпикавам на леглото. Ами здравейте, казвам се Мартин и не обичам домати. Това е истина, между другото. Мразя домати от дъното на душата се. Аз съм водача на антидомат движението. Ако на този свят има 100 човека, които мразят домати, аз съм един от тях. Ако на този свят има един човек, който мрази домати, то това съм аз. Отново съм поканил нашият всевишен приятел Чоко. Вау! Това е най-красивата къща, която съм виждал някога. Майко мила, направо се свърших в гащите. Не. Ne. Wow, che bella casa! Ne. Wow.